Нормално, като си в Левски, да, амбициите и желанието и мечтите и са такива големи, защото когато идваш такъв клуб, нормално да имаш такива цели. Но вчера гледах интервюто на Живко, това, което каза той, мисля, че трябва да следваме неговите думи. Не трябва да има много думи или много говорения, трябва да повече да работиме, повече да сме пример за не само за нас и за всички останали, най-вече за чужденците. Да накараме и тях, и те да повярват, и да знаят, и да разберат какво е Левски. И да тръгнем по правилния път, без много приказки, без много шумения, без много така да се говори. Това е правият път. Трябва дела, не думи. Нали? Това не случайно е така, насякъде го пише, особено тук на Верена. Така че по-малко да се говори, повече да се работи. И аз, както казах и преди, трябва наистина да си оставяме сърце и душата. Ако това го направим всеки ден матч, мисля, че и вие, и хората, и тренерския щаб, и самите ние ще сме доволни, и най-вече и феновете. Но случва се, всеки може да победи, но мисля, че ако всеки един от нас остави по нещо на терена, тежко някой да ти каже, не си го направи. Ви ще го видите всички. Така че по-малко говорене, повече работа. Това, което вчера каза Живко, трябва да всички ние, българите и чужденците, наистина да го приеме, да си го втъпим в главите. Аз не съм дошъл тук да се харесам на някой, а съм дошъл да си върша работа. Това са да използвам тези клишета, ние сме Левски, нали, Левски винаги има голями цели, но трябва да бъдем и реалисти, защото Левски в момента, след не знам колко си там, 18 или 20 мача, Левски е 10 точки зад Лудогорец и е извънка от купата. Точно затова, според мен, нека първо да си свършим работата с тази игра, да се опитаме хората да ги върнем. Аз знам много добре тази публика. Знам, че те искат ние да се раздаваме и да даваме всичко на този терен. Ако покажем и дадем този пламък на феновете, нека първо да направим, да кажем, няколко победи подред, да видят хората, че се раздаваме и всичко, да се опитаме да съкратим тази дистанция. Не казвам, че съм дошъл тук, че сме примирени и сме казали, че сме се отказали. Но това е. Трябва да сме реалисти. 10 точки са. За мен е най-главната цел да си играем мач за мач и колкото се може да скъсяваме тази дистанция. Имаме и преки двубои и накрая ще видим. Така че до първите 6 месеца за мен е това е главната цел. Вече за следващата година, като тръгнем равен с равен, мисля, че е съвсем различно. Сега, както разбрахте, и нов собственик, ще има и сигурност в клуба. Нека да видим първо да се разберат хората и после вече да се плават плана за до година. Радвам се, че съм тук и да, това исках да стане, тук исках да дойда игра. Мисля, че ние заедно с победни футболисти и Живко, аз и Ники, и Марто, които сме българите вътре, наистина ще направим всичко възможно да направим така, че да и чужденците да повярват и да разберат какво е Левски. И нормално вече това е работа и на старши тренер, господин Дерунджиев, да също и той, да, както го прави до сега, да разбират и да знаят какво наистина е Левски. Но мисля, че всичко ще е наред. Идват хубави, така, добри дни, това, което чувам и това, което виждам, се надявам наистина да и за клуба, и за нас и да има едно така добро, хубаво. Не има спокойствие. Това е най-вече.